Здравейте, аз съм Зорница с една вече любима рецепта за ниско въглехидратни питки с псилиум хуск. Не всички рецепти са създадени равни. Fathead dough или универсалното ниско въглехидратно тесто с моцарела остава любимо и с страхотни резултати всеки път. Понякога нямаме моцарела или кашкавал у дома, хапва ми се нещо без млечни продукти или нямам достатъчно време, което да отделя за приготвянето на питките. И съм тествала десетки рецепти за ниско въглехидратни хлебчета, които да не включват моцарела. Някои от тях с неприятен послевкус или горчив вкус, а тази е най-добрата, която съм открила до момента и сега споделям с вас. Необходимите продукти за тези ниско въглехидратни хлебчета са сухи съставки, 100 грама бадемово брашно, аз използвам такова от Lidl, 2 супени лъжици псилиум хуск или това е едно пакетче, има го в магазините за здравословни храни, в аптеки и в по-големите супермаркети, една чайна лъжичка бак пулвер, една чайна лъжичка сосам, една чайна лъжичка семена от чия, половин чайна лъжичка чесън на гранули, половин чайна лъжичка сол, половин чайна лъжичка сушен прах или лук по избор, придават приятен аромат и сладникав вкус. Също така може да добавите и допълнителни ядки или семена. Течните съставки са едно яйце, 2 белтъка, една супена лъжица оцет или лимонов сок, 3 супени лъжици зехтин или разтопено краве масло, 4 супени лъжици вряла вода. Включете фурната да се загрява на 180 градуса, докато приготвите сместа за питките. В купа смесете всички сухи съставки и разбъркайте добре. В отделна купа смесете течните и разбъркайте добре с бъркалка. Добавете течните към сухите съставки и умесете с силиконова шпатула до получаването на хомогенна смес. Добавете врялата вода, която се използва за активиране на псилиума. Важно е да не пропускате тази стъпка. Изчакайте около 5 минути, за да се сгъсти тестото. Тестото е доста лепкаво, затова топките се оформят по-лесно с мокри ръце или директно насипете с шпатула или с лъжица върху хартията за печене. Печете за около 30 минути или малко повече, в зависимост от фурната. За тази рецепта не може да заместите псилиум хуск с друга съставка. Допълнително, ако правите двойни или тройни количества едновременно, трябва да намалите малко количеството на врялата вода. Например, вместо 8 супени лъжици 5, добавяйте постепенно и се ориентирайте по консистенцията, която не трябва да е твърде рядка. А това са вкусните резултати. Нямат никакъв яйчен вкус, с отлична текстура, подходящи за сандвичи, бургери, брускети и кортони. Или просто така, като питка хляб. Ако видеото ви е било полезно или интересно, покажете ми го с палец нагоре и се абонирайте за канала за нови и разнообразни видеа, а за да сте сред първите гледали, натиснете и камбанката. Радвам се, че бяхме заедно, ще се видим отново в някое следващо видео, а вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!